кмет с нова енергия и екип в общинската администрация с поглед напред, но затова трябва и работещ общински съвет, затова трябва и подкрепата на народните представители. В случая изразявам пълната подкрепа на шестимата народни представители от ГЕРБ за Бургаска област. На практика случващото се в Бургас ние подкрепяме бургаския кмет до сега. Готови сме да работим и всяка седмица да посрещаме и да ходим по министерства с господин Жапов. Така че политиката е колективна игра. Тя е доверие на едни хора в хората, които да управляват дадената община, а те да работят по-добре, да създават по-добри условия за живот. Не се съмнявайте, че ще намерим енергия и аз изказвам това категорично мое становище, защото ние имаме председател на комисия в Народното събрание в лицето на господин Иван Вълков. Имаме заместник-председател на комисия, представяме 7 комисии в Народното събрание. Бургаските депутати се ползват с добро име, още повече след тази победа категорична в Бургас. И смея да ви кажа, че ние сме първата врата на практика към Бургас. Искам да изразя и едно свое лично мнение. Ако ви прави впечатление, в неделя ще има балотажи, минаха резултатите от първите избори. Всички общини, които пътят им по естествен начин е през Бургас, помислете си, Поморие и Несебър, там има балотажи. На юг долу в Созопол кмет на ГЕРБ, в Царево кмет на ГЕРБ, в Приморско балотаж. Тоест всички преминаващи не могат да отрекат или може би са заразени от положителната емоция, която създава Бургас като модел на управление на ГЕРБ. И затова, за да се дойде в Средец, има 2 пъти, един е през Бургас. Надявам се, че това, което виждате в Бургас, ще се пренесе тук с вашата помощ. Тук има и присъстващи участвали на изборите с онзи ден. Убеден съм, че като дясноцентристски формации всички заедно имаме интерес за бизнеса, за работните места, за благоустрояването, да направим така, защото промяната да стане реалност и ние, народните представители, и аз, отговаряйки за община Средец, не се съмнявайте, това, което съм правил до сега за срещи с гражданите от 2 години в подкрепа и на предизборния щаб, ще продължа да го правя. Заявявам го отговорно пред господин Димитър Николов в качеството му на член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Ето, работлив депутат. Браво! С което да направя апел към вас, да ви призова в неделя да гласувате както за кмет, така и за президент. Защо трябва да подкрепите Росен Плевнелиев? Аз ще ви кажа моето лично мнение като един жител на Бургаска област. Не като кмет на Бургас. Росен Плевнелиев е първият кмет от новата история на България, който аз в първата си среща, като се срещнах, стигнахме на второто изречение до пълно единомислие и синхрон. И той каза, че икономиката на Бургас и на Бургаска област е изключително зависима от изграждането на магистрала Тракия. Това е човека, който даде най-много енергия. Плюха го зарязана пепел, там имало покайни, какво си пък не давали заплати по магистрала Тракия. Ме атакуват всеки ден от сутрин до вечер. Плочките ми в Бургас били турски, лампата ни светила. Това са нещо, това е нормално. Нормално един кмет да го атакуват или един министър да го атакуват. Важното е да работи. Този министър работеше. Най-голяма полза в Бургаския регион има от Росен Плевнелиев, защото след 1 година, по това време, ще работи магистрала Тракия. Целият бизнес от цяла Западна и Южна България ще стига до Бургас. И така, тези, които имат фирми, тези, които искат да отварят складове, тези, които искат да отварят предприятия, те ще дойдат в нашия регион. Най-бързата връзка до град Средец от София е през магистрала Тракия. Най-бързата връзка. Това са възможности за вас. Възможности за хората, които ще дойдат в този регион. И този министър каза, че освен изграждането на магистрала Тракия, изключително важно е да се направи пътен възел, който също вас ви ползва. Обхода на Бургас, който също вас ви ползва. Ето тези комуникации, които ще докарат икономика, които ще докарат средства.
Защото няма ли инфраструктурата, каквото и да правят, златни часовници да произвеждат тук в Средец, няма да дойде инвеститор заради лошата инфраструктура. Има ли добра достъпност, има ли добра инфраструктура, има ли добра връзка? Сега летище Бургас вече го правим целогодишно да летят по няколко дестинации в Европа и света, което значи, че бизнеса може да пътува не само в лятото до Бургас и до Бургаския регион, той може да пътува целогодишно. Изграждат се нови хотели, изграждат се тези пътища за връзки. И тези условия, които са необходими за бизнеса, постепенно стават налични и ние ставаме все по-атрактивен, по-атрактивен регион. Именно заради това е необходимо да подкрепим такъв прогресивен президент, защото след като стане президент, той ще има вече още по-голяма възможност от поста си на президент, знайки всичките контакти в Брюксел, знайки как се усвояват европейски средства, да привлича за нашия регион. Той е фен на Бургаска област и според мен жителите на Бургаска област трябва да го подкрепят. И аз се спомням как на миналата седмица град Бургас е много добър урок, защото показва над 50% подкрепа за Росен Плевнелиев. Искам да ви призова и вас да го подкрепите, защото човека наистина ще направи всичко необходимо, за да осигури по-добри условия за живота на жителите на Бургаска област.